И пак играем Survival Games. И... А, избрали си кит. Цъкни върху лъка и си избери кит. Кнайт или арчер е най-доброто. А бягай на там. Добре, бягаме. О, към кораба, бързо. Така. А не, първо ела е тука. Е, тука има, има винаги чест. Не съм го запомнил. Обаче това не е толкова OP. Така. И в там. Така. Пак е сега дейност. И този път се надявам. Аз имам прадва. Идва ли някакъв зад нас? Никой. А, уж това най... Тук в този кръп има най-много неща и никой не идва. Сега пак да погледнем. Ахо, идват двама. Приготви се. Трябва да намерим възможно най-много честове. Бързо търси. Ето тук долу аз качам. Аз гледам в бебе, в тъпата, Ой, тук имаше двоен чест. Имаше много хуй айтеми. Няма никъде нищо. Уу, златна ябъл. Две златни ябъл. Аз ще казвам къде са. А, има някакъв. Да, давах, дават ти ги. А, стават ме. Идват. Тук са. Долу са. Чотни. А, някой да дойде. Убих някой. Имам камена брава. Убих един. Тук е ясно се убият. Бързо и... Те ти казвам... Другия го видях къде е. Той се качва сега на кораба, нали? Не. Чакай да... чакай да вземем е това тук. Това съм аз. Това съм аз. Пази ме, да не ме е бутна. Защото аз съм на много... Така. Батите. Къде е той? При нас. Ползвам освен това. Нямаше ли нещо друго? Аз влезох в един долен чест на вторията под земята. Там открих нещо. Ти качи ли се на платното? Как? Там също има един чест. Чакай да не казвам къде е. Качвам се. Сега ще го ограбя слабо. Аз се качих на най-горе. Чакай, дай ми го на мен. Какво има? Взех. А, храна. И стрели. Ти какъв кит си избра? А, с някакъв лук. Това е най-дет ти устрели. На мен не ми. С него. Не спребих се. Аз чаках един от тях. Чакай, ти дам устрели. На мен не ми трябва. Или ами дай ти лука, аз ще дам ме, брат. Аз съм се трябва с лука. Ето ти казва. Аз съм много добър. Сори, Боби. Така, чек са. Тя да има някъде още чест. Тук ще ви чакаме, ще ви чакалим. Това имаше два честа едва ето. Аз ки взех долу. Ето, това е базата. Ако питаш за долу, гребил съм всички. Ти освен базата, нямаше нещо друго. Това е друг чест. Обратната траса е сложена. Чакай, че това някой не взема, но... Това не Така. Идва ли някой? Не, никой не идва на мен. Минаш мен на мен и много неща. На мен от кита ми дадоха каст. На мен от кита ми дадоха каст. Така. Въобще не сме се оборудвали. А намерих още едно злато. Имам две злато. Аз почвам да опитам. Не пък да отидеш. А, аз му се чистиш. Ето, няма горе нищо. Защо да това? Няма често. Така си. И може да чистим човека и никой не пакъм. Най-близкия си ти. Опа! Намерих си работа. Вече съм. Вече. Е, имаш ли още един лок? Не ли още един? А? Я, ама ти гледай с такова, ти гледай с... Е така...
Албер. Ладно, типа, покажи, когда ты тут застанешь, готов. Ты звоня, как сотка! Я не знаю, просто буду качать тебе горы. Сейчас дам на год, а я потом. Эту тебе, эту тебе. Открой, Мастер, Асин. Чики. Кто на VTR? Еще. Дима, лок. Идва. Крымнику. Много такого нас. Крымнику. Да, я сойду. А ты с вами сестрите. А что там можно? Бегу. Я дай это пробую. Чакал. Да, нам он не говорит на сирийской стрельбе. Да. Да, мы смотрим. Ого, лапай, бе. Сейчас убьем. Чего? Да, аз предавам вече от тука да слизам, бе. Айде. Скок. Има още 4 човека. Аз и по-дето. Това сме аз, ти и още не там. О, някъде е по-дето. А, там, бягай! Спръща се! Това от цели мене, не надо. Ще му свържат стрелите. И тук. И съм на един лъзък. На един лъзък. Трябва да хапна. Голода ме е по-дето. Идва ли? Идва? Качвам се. Живо. Бия кучно. Само взел две от стрелите, докато той ги е някакъв път. Качва се, съжу. Чакай, качва се. Живо, къде ли? Как ще да го бутна в брадвата си. Но то за усети. Това как не се? Що му оцели? Това потъвам. Вича, що потъвам? Качва ли си? Не. Що му? Вършиха му стрелички. А не, не съм му! Кри се! Качва ли се? От нас. Ами долу, долу, няма долу! Няма. Не може да ги. Обаче ще се отдаде. Другата срещу. Аз не лизам скоча. Те не мускат. Той сега меч. Той иска върлица да ме говори. Опа, и мен иска. Уи, за малко я не съм. Амай! Отскача. Копко! Уби го! Не! Той уби мене. Така да кога. Ти виждам ти духа. Ето. И това ще бъде този епизод, хора, надявам се да ви хареса. И до скоро. Абонирайте се за моя канал.